Exclusive online partner of the WSOP Europe. Си, не, изобщо. Бяхме под велики натиск, трябваше по всяка цена да спечелим днеската матч. Обаче разбрахме се, че не върви до сега, ако правихме да не става така, да трябва да се хвърлим всички сили и днеска се получи просто. Смачкахме. Играта ви вървеше доста добре. На какво го даваш? Да, има още кога да се желая от играта. Ими на Желандия, разбрахме се преди мача, пак ви казах. Погледнахме се в очите и казахме, че просто трябва да не може така да играем, както играхме предишните мача. Гостуването ли са проблем на Локомотив Мездра? Гостуване, да. Дължи се на някакъв страх. Моята проценка. Но мисля, че нататък вече ще играем по-добре и по-добре. Прави впечатление, че всички след тази победа сте доста умерени. Не витае това все пак 4-0, не се постига всеки път. Не, просто се днеска получи. Така вкарахме положение, спуснахме още 2-3 положения. Какво да кажа, много сме доволни всички. Exclusive online partner of the WSOP Europe.